Аз съм Паула. Сега ще играем в Майнкрафт. Това са светове. Много светове, теглих много светове. Те се остават, ако го изтреш. Остават световете. Нещо, това ми седи, това и не мога. Да го махнем това, че ми пречи. Една сега го махнах. Добре. Махнах го, че ми дразнаше. Това е един мап. Това е кокошка. Викам, чикен. Това е кучето ми. И това са машинки, които правих. Трябва да сме слагате, мога. Защото съм без животи. И сега искате? Сега ще стана survival. Survival. С животи. Това значи survival. Настройки. Survival. Така, животи. Ето, сега съм с животи и не съм гладна, но ще огладнея, трябва ми ядене. Му си поче не буча. Ще махна. Ще махна и това ще махна. Искате ли да се виждам отпред? Добре. Настройки ровия така. Да видим къде беше това. Звук. Ето мене. Това съм аз. Чакай. Гама стайл. Ей! Екселеден. Тук е моята машинка. И тук спя. Малко ми е трудно да играя така. Това е друга машинка. Ето. Добре, искате ли сега да се вижда само ръката ми? Почвам пак в настройки. Тук. Сега пак се вижда моята ръка. Защото не ми е удобно така. Нали си монтирка. Вече е страшно. Не искам да бъда без животи. Не искам да бъда с животи, но защото не страх да не ме наранят прибащата. Те са гадни. Затова така искам да бъда. Ще изиграем няколко мапа, например. Някой мап нов или този да си доиграем цял ден. Или цяло докато свърши клипа. Не са снесли тия кокошки яйца. Това гъба. Не беше яйце да се го взема и да се го подхвърлям по лицето. И да има малки пилета. Ако няма, жалко. Оставям ли да сте ми подаръци? Вие малки кошки. Така. Другия мап обещавам, че ще бъде с животи. Няма да ме е страх. Убивал съм мечка. В Майнкрафт има истински мечки. Добре. Търся сега. Тук баща ми излезе на терасата. Това е яйцето на мечката. Това е бебе, не мога да го убия. Айде има. Само бебета са. Ще го убия. Максимално бебе. Убия го преди то да ме убива. Страхливчо. Страхливец, нали? После ще довършим клипа. Ще го спра за малко, защото малко трябва да направя нещо. Добре. Набързо ще влезнем в нов мап. Набързо да ви покажа нещо много яко. И ще се тръгваме, защото трябва да правя нещо.
Утре, следващия ден от следващото ми клипче, ще да ме гледате. Много набързо е това. Не ме интересува какво е. И да е тъпо и не е направено. Аз ще ви покажа. О, това е споличка. Това е тук. Стария ми дом и се опитвах да изваде коня си. Но ще го убия, ако го извадя. Това ще не го убия. Това е селен, което не знаете. Това е чест. Не го знаете това. Приключваме в клипа. Приключваме с клипа.